другия участник, покажи си главата. It's me. Също така е и спрей. Я го покажи. Та-дам! Така, сега... Какво пиши? Марката е Ойст. Сега, че не. Come on, guys. Тръгваме. Дай. Let's go. Сега ще видим. Питашки. Дай се спрея. Дай се спрея, чекай. Нападай. Айде, жертвата излез с колата. Какво правите тия номера? Ба, майче. Това не беше жертвата. Сега отива в YouTube видео. Айде, това беше. Ей, големи сте потатели, Зорен, кажи, I love you да прекратим. Кажи, thank you people.